Как не трябва да ви стои мотоякито? Ако има такъв луфт, не е препоръчително да се качвате на мотора с това яки. Ето, и на гърба. Това също не е препоръчително и не трябва да се качвате на мотор с такова яки. Протекторите. Такова нещо да играят наляво, надясно, така че да излиза протектора от лактя, не е препоръчително, просто защото ще станете без протектора, точно когато се налага да го имате. Ето на тази ръка. Ето. Лакът излиза съвсем спокойно от протектора. Ето и отдалече. Ето, това яке е супер голямо и не е препоръчително да се качваме на мотор с него. Ето, това нещо е недопустимо. Якето трябва да бъде плътно по вас, протекторите да не се движат много, така че когато стане някакъв инцидент, те да са си на място.